Sfiate Dimitrie, Hristu Bogu Monisia, darovati na meni o milo. Вечерехме на празна безмене, на Свети Велико Мъченик, Дмитрий Очиви Сол Орец, който е посветен нашия катедрален храм и чиято памет жителите град Видин празнуват вече почти 300 години. Свети Димитрий, знаем от неговото житие, че от рано е възпитан от своите родители в православната вяра. Ранна възраст, той е познал колко е благо, колко блага е молитвата към Бога, колко благо е да се върши милостиня, колко благо е да проявява грижата и любовта към човеците, каквато той е видял и в своите родители и е възприел и като градоначалник на град Солун е проявявал към съгражданите си. Отрано е видял силата Христова, която го укрепила в този сублимен момент, когато е било ясно, че не може да изпълни заповедта на император Валерий за гонение срещу християните, а му предстои да изповяда вярата и да пострада. Не се е страхувал, защото имал опита от това, че силата Христова го укрепява и че Бог е по-голям от всички и никой не може да грабне онези, които вярват в Него от Неговата ръка. Затова и се е подготвил, затова е и раздал имуществото си, освободил слугите си и се е подготвил за този решителен, страшен час. Застанал смело пред лицето на императора, заявил му, че няма да преследва тези, които не са престъпили никакъв закон в империята, а вярва в истинския Бог, а после проявил и любовта към своите съграждани, като благословил своя оръженосец, младежът Нестор, да излезе в единоборство с любимеца на императора Ли, който е всявал ужас и страх по християните на арената при гладиаторските борби и ги е хвърлял, който особено жесток начин ги е убивал. Проявил любовта към съгражданите си, като е благословил Нестор да излезне това единоборство, да победи този жесток човек и така да вдъхне и смелост, и кураж, да не се страхуват християните, а да бъдат мъжествени. След това и сам пострадал. Затова свети Димитър през всичкото това време, повече от 17 века, освен че има дразновението пред Бога да се застъпва, както тогава се застъпил
за християните и да помага на всички онези, които прибягват към Него в молитва, както е избавил веднъж град Солун, както под Неговото покровителство и молитви братята Асен и Петър възстановиха българската държава през 1185 година, както неведнъж е се застъпал и е избавил и нашия град в трудности и в опасности, така се застъпва за всички нас и е пример и ние да се стремим да се укрепяваме в вярата, която ни е повече от всичко друго необходимо, особено в нашето време, когато всичко като че ли се старае да отбива християните по всякакъв начин. По всякакъв начин да ги отбива, ако не с страх, ако не с примамки, то с разводняване на истината, релативизиране на нещата. Няма абсолютна истина, няма такъв божествен авторитет, няма Бог, който да ни каже какво е истина. Може да се живее както на човек му харесва. Да, така живеят много хора, но живеят в неясност, живеят в неопределеност, нямат никаква надежда за утрешния ден. И безценните човешки души, които носят, не знаят какво ще се случи с тях, ги предоставят да бъдат така играчка на демоничните сили, да се разпиляват по стихиите на света. Не така е мислил свети Димитрий, знаел е, че няма по-ценно нещо от човешката душа, затова нито се е прелъстил от имуществото, което е имал, богатството, което е имал, нито се е прелъстил от високия пост, който е заемал, всички преимущества, които му е давала властта, която е имал, не се е прелъстил от всичко това, а се е постарал да запази своята душа чиста пред Бога, да придобие Божията благодат, да я запази за вечността. И не се е излъгал, и той е един пример и за всички нас, как повече от всичко трябва да пазим вярата си, да не я разводняваме, да не я релативизираме, да не охладняваме, защото има голямо значение как постъпваме, дали и в мислите си включително, на какво се предаваме, какви желания така допускаме в сърцата ни, какви мисли, какви така желания допускаме в сърцата ни, има голямо значение за това да се предпазваме и ние, и като Него да използваме времето да се укрепваме в силата Христова, защото има изпитания, както виждаме, от големи изпитания, от време на големи изпитания живеем. Така че в тези изпитания, без упованието в Бога, без да сме изпитали на практика Христовата сила, Христовата благодат, Христовият мир, Христовата радост, благодатна радост, това, което Господ казва, Царството небесно, не ястие питие, а радост Духа света, ако не сме изпитали тази радост, ако не се стремим към нея, то дявола лесно ще ни излъже да я подменим с нещо друго, с време, но което бързо преминава и така можем да загубим изключително много, можем да изгубим безценните си души, да ги предадем на врага нашето спасение. Да не бъде това, но да се укрепваме в вярата в Господ Исус Христос, по пример на свети великомъченик Димитрий Миродочиви, Солунски чудотворец и по неговите молитви, да следваме неговият пример и да вървим към Царството Божие. Честит и благословен празник на всички вас, на всички виденчани, празник, който започва тази вечер. Честит имен ден на всички.
които носят името Димитър, Димитрана, техните производни, Божието благословение да бъдат на всички вас. Израиля от всех беззаконие го.
О, преславного чудесе, на небеси и на земли радост, днес в памяти Восия Димитрия, мученика. От ангел хвалами венчаеться, и от человек пения приемлет, о, како пострада, како добре подвизася, им же враг паде лукави, Христу побеж повечу того. Хвалите Господа все езици, похвалите го си людие. О, преславного чудесе, чудес светлост ми, солнце светлейше, присно, Димитрий светит концем, от невеченья го света облистае ми, и в незаходимем свете красуяся. Боже, сиян ми облаци отгнани, пиша, варварсти недузи прогонаша ся, и демони победиша ся. Яко утверди се милосего на нас, и истина Господня пребивает во век. О, преславного чудесе, Христа ради прободен, треблажени Димитрий, ко врагов всегда явися оружие, обоюду острое, пожиная врагов вишения и низлагая демонское свирепство, ему же зовобим, Свети Димитрие, покрини верно почитающие тя, от любев всегда. Oh.
Preasfântă Maria, de mor.
Като пламо от Юрко,
Thank you.
явся Димитрия Всеславного, страдалца и свидетеля истини, в недрех имея, яко сокровище насладися чудес, исцеления зря. Ни виж, ни злагающа, иноплеменников, дерзости и благодарно спасу возопи, Господи, слава Тебе! Слава Отцу и Сину и Святому Духу! С Децем ся верою и любовью возопи, сплещим руками сих настоящее торжество. Первоначальника нашего воинства небесная, да веселя Господи,
Iuția, и царице да восплещут песник, царя роче смертью одержи мия, перве разрешите человеколюбно, благоволившаго, пастирие и учителие, доброго пастиря, пречистую матер, сошедшеся с Господним, священник златозарник, светоносный облак небес простреннейшую, одушевленный кивот, огнезрачный владичем престол, манно приемную златою ставну, заключенную слова, версе Христия прибежище песнами благоволиви, похвалюще си сердцем, палато слова сподоби смирения ни небесного царствия, ничто же по не возможно ходатайству Твоему. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ще молим се от Сокол, свещеніше, митрукуйте наша дарице, Богоявите наши, свещеніце, свещено Назар, свещено дяконик и Монасар, и у всемо Христе, братство наше. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Спаса, родила и си душ наш, и
тя ти си наситили. Сам благослови хлеби сия, пшеницо, вино и елей. И умножи сия в ограде се и во все мирите, и вкушающия от них верния освети. И ако тие си благословляя и освещая всяческа Христе Боже наш, и Тебе слава посилаем с обезначалния Ти муце, пресветим и благим и животворящим Твоим Духом, нине и присно и во веки веков. Небесни чини ангели, начало и власти, престои господства херувими и серафими. О нас Тебе вопиют, свят, свят, святе си Господи, дел рук Твоих не презли блаже, за утроби милости спаси град бествующи. Трясъл е си землю и смутил е си ю. Ниневитияне согрешени ради, трусом преждения Богу гибел слишаку, в средственном же знамени, кита чрез восстание йони, покаяние умоляет, но яко ония во полюдей твоих со младенци скоти, уштедрив приял еси и нас наказуе мия, тридневного ради восстания, поштади и помилуй. Amen.
и присно и во веки веков. Аминь. Безневесная Дево, яже Бога неизречено заченши плотию, Мати Бога Вишняго Твоих рабов борьби приими, все непорочная, все подающи очищение прегрешени, ни не наша моления приемлющи, моли спастися все. Високо преосвещеніші водіку, святі Боже, святі крепкі, святі безсмертні, помилуй нас. Святі Боже, святі крепкі, святі безсмертні, помилуй нас. Святі Боже, святі крепкі, святі безсмертні, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно во веки веков. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, водіку, прости беззаконія наші, святі, посети, ісцели немощі наші, імене Твоєго раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже си на небесех, да святиться име Твое, да прийде Царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даж нам днес, и остави нам долги наши, яко же и ми оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Този спомен, нека той им бъде за спасение. Даруваме наслаждение.
благослови. Бъди благословен Христос, нашия Бог, който е дължен всякакъв сега и за веки на веки. Амин. Слава Тебе, Христе, Бога, Богоя наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нини и присно и во веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Владе Бога, Господи. Христос, истинския наш Бог, заради молитвите на Своята пречиста, преблагословена и свята майка, на святите славни сакрални апостоли, на святите славни добропобедни мъченици, на преподобните богоносни наши отци, на святите равноапостоли, на Севана Български, просветители Методий и Кирил, на святия благоверен цар Борис Михаил, български покръстител на святите наши отци Климент, архиепископ Охрид и чудотворец Евтимий, патриарх Търновски, Софроний, епископ Врачански, на преподобните богоносни наши отци Йоан Постоножител, Рилски чудотворец Пресий Хилендарски, Феодосий Търновски, Серафим Саровски, Силан Атонски, Йоан Максим, Вишан Хайски и Сан Франциски чудотворец, Лука, Войно и Селецки, Симферополски, на святи Николай Велимиев, Шустин Попович, Стария Гинска Порфирий, Кавско Калит, Пресий Светогорец, Серафим Софийски, Богочарско чудотворец, на святи Богът Сиоаким и Анна, на преподобния наш отец Гаврил Оргебадзе, святия велико мъченик Димитрий Солски чудотворец, чиято памет честваме днес, святия велико мъченик Мина, святия велико мъченик Георгий, на светата Димитра Киевска, чиято памет също днес честваме. И заради молитвите на всички свети, да ни помилуй и да ни спаси, като това да чуваме. Амин. Заради молитвите на святия наш владикан Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй и спаси нас. Амин. Вярата в Господ Исус Христос по примера на свети великомъченик Димитрий Миротучиви и Солунски чудотворец и по неговите молитви да следваме неговият пример и да вървим към Царството Божие. Честите благословени празник на всички вас, на всички видинчани, празник, който започва тази вечер. Честит имен ден на всички, които носят името Димитър, Димитрана, техните производни, Божието благословение да бъдат на всички вас.